Yeah. Yeah. Мартин Моран. От целите. Обича да влиза навътре Педриньо, широчина на нападението придава един удобен момент да върти топката в наказателното и точно центриране от игра. Те са 26. Сандро Гуарноне, Осама У, Димо Бакалов, Пламен Димов, Ян Клангио, Валери Хри. Мартин Моран. Талис. Станаха съмнения дали засада. Мартин Моран. Юрий Леса. Тони Вутов успя да намери пролука. Пас Моузес. Много убедителен Талис срещу Мартин. Висока стойност би имал един гол преди почивката. Трансфермаркт. И пак по-скоро на близката града. Нарушение срещу играч на Велико Търновци. И получава жълт картон. Достатъчно опит вече има Емил Биячки. Много млади футболисти, вероятно и в двата тима. Мартин Величков е на вратата, Георги Ангелов, Георги Александров, Келиан Гесум, Крум Стоянов, Сакарол Зван Ранкин, Моузес, Мартин Моран, Йоаким Карсела, Ивайло Димитров Ипвич и Първис Омарбаев. Въобще срещу този съперник през 2020 година са един за виолетовите, за да се стигне до онова 1-0 в Бистрица през есента. Тогава гол на Ивайло Чочев от Дуста. Вече и двете осмици на отборите са с жълти картони, тъй като такъв получи Педриньо през първата част сега. Вижте, тук настъпи Преян Даскалов. Доста болезнен момент за бранител. Не от най-високите централни бранители Келиан Гесум. Срещу Хебър, както и срещу и още, че в крайна сметка Педриньо няма да продължи своето участие, което смея да решат по-сериозно противниковата врата. Мартин Моран. Тибое. Заменените са Моузес, Мартин Моран. Все играчи с жълт картон. Ивайло Димитров също така. Да видим кой ще бъде последния. Това е Крум Стоянов.